но ще рискувам. Ще рискувам, защото днес ми кипна. Кипна ми и просто реших, че така ще започна удар. Искам да кажа, че се чувствам много странно. Имам чувството, че понякога разбиранията ми се разминават много с разбиранията на другите хора. И не мога да разбера защо това трябва да е нещо лошо. Окей? Ти нямаш ценности и нямаш морал. Защо трябва аз да съм в грешка, понеже ги имам? Защо трябва един вид стойностното да изглежда грешно? Имам чувството, че всичките идеали понякога са толкова обърнати и извъртяни, че хората, които реално се замислят за нещо, излизат като най-голямите бълъци, като големите, извинявам се. Имам чувството, че е модерно да бъдем лекомислени, лекичко така неуважителни към другите, да не би да ги накараме да се чувстват добре. Нека всичко да е леко напук, нека всичко да е леко така навъпреки на другите. Що не може един път да направиш нещо реално мило от сърце, така както го чувстваш? Защо трябва да сме вечно леко неуважителни, леко е така да ти покажа аз кой съм, защото нали? Защо? Бъди себе си! В смисъл, нямам нужда да ми демонстрираш кой си. Ти ако си някой, аз чак вече да съм видяла отдавна, не без да ми демонстрираш нищо. Някой прави нещо лошо и другите да го следват. Или някой да направи нещо лошо и другите наместо да му кажат не беше прав, да се направят, че не са го видели. Колко умно! Але, нека просто игнорираме всичко. Боже мой, как да се сетих по-рано. Трябва толкова много да ни е страх да кажем на някой, това, което ти направи, беше неуважително, моля те, не дей да го правиш отново. Ако човека го разбере, супер, ако не го разбере, супер за вас. И не разбирам защо трябва винаги да го премълчаваш. Да, окей, няма да застанеш да се заяждаш на шефа ти. Всичко има логика, всичко има замисъл. Мисълта ми е, че когато можеш и когато е някой на твоето ниво, някой, който те първа израства, защото всички ние израстваме, помогни им да израснат една идея по-добри, малко по-да се замислят преди да говорят, преди да направят нещо неуважително. Друго ми е интересно. Съмняваме ли се във възможностите ни? Защото постоянно виждам как, например, някой обижда приятелите на някой друг. И той човек се прави, че не го е видял. Той продължава да слиза с него. Той продължава да са си дружки, без да му казва нищо. И ми е чудно, притесняваш ли се да кажеш на някого? Обиждаш ми приятелите, спри. И просто ако не спре да не излизаш с него. Това е искрено някой да ми го обясни. Аз не мога да си представя някой да ми обижда приятелите, да се държи грубо към тях, да говори лоши неща. И аз си продължавам и ние сме си дружки и супер, обади ми се да се видим. Това ми е толкова непонятно. Просто моля някой, ако има отговор на това, да ми го разясни в коментарите. Това беше моят монолог. Благодаря ви, че гледахте. Олекна ми. Не мога да лъжа, че не ми олекна. Аз се казвам Селина. Много ви благодаря, че останахте до края на видеото. Ако видеото ви е харесало, последвайте за още видеа, които надявам се да не бъдат на тази тематика. Аз съм на 20 години, уча в чужбина. Надявам се, че ще качам интересни видеа за живота ми, за хранене, за фитнес и като цяло за всичко в чужбина. Надявам се на някой да му е интересно. Ако ви е интересно, последвайте камбанката, най-важното. Subscribe, не си спомням всички термини и ще се видим другия